Твоята църква мъдро е отредила втората неделя от Великия пост да бъде отдадена в чест и памет на свети Григорий Палама. Светата църква мъдро е отредила втората неделя от Великия пост да бъде отдадена в чест и памет на свети Григорий Палама. Светителят Григорий, архиепископ Солунски, е роден през 1296 година в Мала Азия. По време на турското нашествие семейството му избягало в Константинопол и намерило приют при император Андроник II Палеолог. Бащата на светителя станал високопоставен саноник в двореца, но наскоро починал и с възпитанието и образованието на осиротеля Григорий се взел сам императора. Притежавайки забележителни способности и показвайки голямо старание, Григорий в скоро време усвоил познания по всички предмети, които били преподавани през средновековието. Императорът подготвил юношата за кариера в дворцовата администрация, но Григорий, едва навършил 20 години, заминал за Света гора и в 1316 година постъпил като послушник в Батопецкия манастир, където по-късно приел монашеско пострижение и се отдал на подвижничество под ръководството на преподобния Никодим. Майката и сестрата на свети Григорий приели също монашество. След като старецът Никодим починал, Григорий в продължение на 8 години приел за свой духовен ръководител стареца Никифор, а след неговата смърт отишъл в лаврата на свети Атанасий.